Шеф студиото, добро утро. Добро утро. Днес ще бъде предимно слънчево, след временно отслабване вятърът ще се ориентира от изток-северо-изток, ще се усили до умерен и с него ще нахлува студен въздух. Максималните температури ще са между 12 и 17 градуса, а в крайните югозападни райони и до 22. Над планините ще има разкъсана облачност, намаляваща до предимно слънчево. Вятърът ще отслабне, но по високите открити части все още ще е умерен до силен. Максималната температура на 2000 метра ще е около 6 градуса. Над Западна Европа и Италия ще има валежи от дъжд, на места значителни по количество и придружени от гръмотевици. Разкъсана ще облачността над Пиренейския полуостров и Германия. В отделни райони ще има превалявания. Предимно слънчево ще бъде над по-голямата част от централноевропейските страни и на Балканите. А у нас утре сутрин над по-голямата част от страната ще бъде слънчево. След обяд от запад ще започне увеличение на облачността, но вероятността за валежи е малка. Дневните температури ще са с градус 2 по-високи. В неделя, по-късно през деня от север, ще започнат валежи, които през нощта срещу понеделник ще обхванат по-голямата част от страната. В понеделник ще вали на повече места. В Западна България ще бъде и студено с температури едва между 9 и 14 градуса. Благодаря ти за тази информация. Може да е студено, но пък деня е празничен. Днес почитаме паметта на българската светица.